Опа! 440 започвам да дам комуникация. Намираме се, аз не знам къде се намираме. Форест Стрит надолу, продължаваме само напред. Посоката в момента е строителния джоб. Удряме се тежко 50, колкото приключи. Този знак ме удари по главата. Симай, симай! Се струва. Еми нямаме видимост, изгубихме ги отново. Тук са! Тук са! Опа! Абе, свет ми се забни, бе! Не, се катери горе. Картартал, нашата брахма не може да се качи тук. Мамка! Напред, назад, напред, назад, напред, назад. Дай назад, дай. Ляво, ляво, дясно. Бе. Дейдър! Във водата съм, не ми се поламоли си. Ау, напред, назад. Виж, таван губи. Скокчи! Айде, вдигай си. Чистито, майко. Таван губи. Списали. Пече. Тизър! Кухня! Тизър! Айде, тежко 10 пъти. Мамо, изхвърча. Изпиши, това е. Тиснате. Продайте се! Konstantfallen! Konstantfallen! Станах звезда по радиото.